Здравейте и добре дошли в новото ми YouTube видео. Днес ще правим ето този интересен грим. Все още не знам дали ще е точно такъв, защото и аз искам да си пресъздам една моя идея, но сега ще видим горе-долу как ще го измайсторим. Да, горе-долу ще се инспирирам от тази снимка, но не напълно. Това също така е последния мейкъп туториал за тази година, хелуински, от поредицата. Надявам се тя да ви е харесала, постарах се много. Както виждате, 4 седмици подред качвам видеа и съм активна в YouTube, уникално. Ще се опитам да продължа със същото темпо, така че ако съдържанието, което качвам, ви харесва, може да се абонирате за моя канал. Скоро ще направим 20 000 последователи. Също така може да ме последвате в социалните мрежи, да оставите лайкче на това видео. И сега, без много да говорим, хайде да започваме. Реших да започнем с очите, за това, че първото нещо, което ще си направим, е червен кът криз. Вие сигурно вече знаете как си правя моя кът криз. За основа използвам обикновен коректор на Essence и сенки. Това е. Сега ще ви покажа отново, ако сте нови евентуално, какво точно правя. За жалост, кът криз е излезна от мода, вече не е толкова модерен, но нищо. Важното е, че поне за този грим ще може да го използваме и че ще стане много ефектно. Директно си подготвям бюти блендъра, който е предварително намокрен. По принцип, гримьорите си слагат направо основа за сенки, но аз лично никога не съм използвала основа за моите сенки. Винаги си използвам светъл коректор и смятам, че ми се получава доста добре. И разбира се, и пудричка, за да фиксираме. И не смятам, че имам нужда чак и от основа да си купувам. Реално погледнато, аз отново не знам как ще се получи крайния резултат, защото не съм го измислила все още какво точно искам да правя. Имам няколко работи, които съм си наумила и така, хайде да видим дали ще се получат. Вие най-вероятно вече сте видяли крайния резултат, защото ми е на тъмпнейла, но нищо. Сега тук разполагам с ето тази палитра, която има много различни цветове. Ако не сте се усетили, ще използваме червено, затова съм специално и с червено боди. Единственото червено нещо в моя гардероб. Аз съм на мнението, че червеният цвят не ми отива толкова много и затова имам много малко червени неща. В принцип, кът криса е не чак толкова сложно нещо, стига човек да си нацели клепача, в смисъл тук тая сгъвка. Това е най-сложното, може би, в кът криса. И оттам насетне, ако са еднакви и ако сме нацелили, не би трябвало да има някакъв проблем. И сега, както забелязвате, аз вече го виждам, наистина червеният цвят не ми ходи грам според мен. Но когато си направя full face мейкъп, вярвам, че въпреки това ще стои добре. Сега на моето бяло лице вампирско, буквално хора съм като някакъв вампир. Няма как това червено да седи идеално. Общо взето, това е идеята ми. Издърпвам тук отзад, слагам над самата сгъвка на клепача, защото ще правим цял кът криз, не половин. В принцип, половин кът криз по-лесно се прави, но тук идеята ми за този грим е малко по-различна. Сега в началото на окото даже не знам дали да сложа. И сега с друга четка, о боже господи, аз вече направо нямам чисти четки. Мия ги, цветовете не падат, но с една по-пухена четка ще разнеса малко в горната част само. Отдолу ще трябва да ни е наситен цвета. Това го видях от Неви, между другото, че и така като правя това движение, отнемам леко от цвета и се блендва също така. То не е примерно блендване с въртеливи движения по този начин, ами се е направо изчистване. И става пак много хубаво. Ето така. Ако пък сте взели твърде много от червения цвят, не се колебайте да нанесете пак малко. Ето по този начин. Сега ще направя и другото око. Аз реших да сложа и малко по-различен нюанс на червено от моята любима
палитра на Revolution. Вие сигурно нищо не видяхте с моето хубаво показване, защото сенките, които нанесох току-що, са ми една идея с по-светли, отколкото трябва да бъдат. Не искам да е леко червенко, ами да си е хубаво наситено. Така още малко блендвам. И мисля, че това е напълно достатъчно да си направим нашия кът криз. Само, че сега се чудя, едното момиче беше сложило отдолу бели сенки. А аз трябва да си видя моята референция, може би. Една от всичките, защото със сигурност ще имам дебела очна линия, по-дебела от обикновеното, и бялото като че ли не седи чак толкова зле. Но пък и не искам да стане тумъч, ако сега сложа някакъв блясък, може би няма да изглежда толкова добре самия грим, защото картите са бяло, червено и черно. Така че може би ще го оставя в телесен цвят с пудра. Сега си взимам отново моят коректор любим с такъв тип четка. И ще започна да си правя кът криса, като той има в принцип хакове как точно да си нацели човек линията. Това, което със сигурност ви съветвам, е да взимате повечко коректор. Не! Добре, нищо не се е случило. Така, това много лесно се оправя с една четка. Ето. В крайна сметка това е коректор. Винаги може отгоре да се сложи нещо и да се оправи положението, и като цяло по принцип не е чак такъв проблем. Въпросът е да не го направите 10 пъти на едното око. Така, правихме едната част и преди да клепна и да се размажа, реших да го мина и с бюти блендера. Сега идеята е следната. Трябва да ги свържем тия черти. Значи тази моята четка, която ми е любима по принцип за коректор, нещо почва да издава наистина багажа. Това ще си взема ето тази, която е подобна. Тя е една идея по-голяма за повече прецизност. За да ни стане още по-перфектен нашия кът криз, сега си взимам една мини четчица, която буквално е тъничка. Отивам в червения цвят и минавам по ръба. Там, където, разбира се, има несъвършенства. Ето тук, където направих грешката. И сега, разбира се, ще си сложим пудричка, за да можем да фикснем отново нашия коректор. Даже ако имате по-светла пудра, би било може би по-добре, но аз ще използвам тази, която после ще ползвам и за лицето си, просто за да е един цвят. И така вече си имаме кът криз, сега остана само да го направим и на другото око. Виждаме се след малко. И така, нашият кът криз е готов. Сега дойде ред и на очната линия. Моята любима очна линия. Как можах да взема грешното такова? Между другото, хора, пак казвам, този фон няма да остане. Фонът е временен.
Просто не успях да сваря да си направя моят фон до Хелоуин, но нищо, скоро. Тази очна линия е за боклука. Аз си купих уж нова очна линия, но вчера си подреждах гримовете. Сега, ако не знам къде е, много лошо. Ето тук. В момента очната ми линия изглежда малко странно, но не се притеснявайте, това е напълно поправимо. Идеята ми беше просто да ги направя тези чертички на една височина и сега виждам, че даже май съм направила грешка да я вдигна по-нагоре тази. Това е нещо тип чертеж преди самата очна линия, така че да. Отивам сега за памуче, по-скоро за клечка за уши и се връщам. Добре, върнах се. Това, което ще направя е просто да потъркам тук по очната линия. Тя си пада. Това е плюса на неводоустойчивите очни линии, защото водоустойчивите просто не можеш да ги махнеш, което е лошо. Пак хванах тая очна линия, свършилата. Но пък тази е много течна все още. В принцип идеята ми е наистина очната линия да е дебела. Не знам защо, просто така го виждам този грим и затова директно си нарисувах наистина доста дебела очна линия. Добре, нещо такова трябваше да се получи. Както виждате, само трябва да запълня очната линия. Аз горе-долу така си я рисувам. Първо на едното, после на другото око малко, за да стане напълно еднаква. Тя в момента не е напълно еднаква, нали, виждам го, но сега при запълването ще я оправя. А сега трябва да запълним и другата. Ето така, нещо такова си представях спрямо очната линия, само че тази е до по-напред, докато другата не е. И честно казано, не знам това от какво значение е, но ето на. Ето готово, вече са напълно еднакви. В смисъл такава, аз виждам още много леки детайли, които могат да се изгладят тук отдолу, но като сложим фондютена, не вярвам да се личи. Сега не знам с какво да продължим, може би с вежите. Вежите, стандартни, разбира се, like always. И вече трябва да можете да ми рисувате вежите буквално навсякъде. Имам видеа в TikTok как си правя вежите. На всеки мейкъп туториал са напълно еднакви. Просто аз съм се свикнала с този тип вежди и така. И съм си винаги с него. Вежичките са почти готови, само от горната част не съм ги оправила, за да може да сложа първо фондютена, но това, което ще направя сега е отново да сложа червено тук, защото малко се изтри именно от коректора, с който оправяхме веждите. Мале, много яко. Ето така, като е наситено, става направо уникално. Много готино. Така, сега хайде пак да си видим нашата референция. Пушари, че пак ви казвам референция, като аз ще си правя някакви си мои работи. Просто взимам пример от хората. Така, това, което виждам, са червени устни. Също така забелязвам един друг детайл, който е тук надолу един триъгълник. Въпросът ми е следния, че това няма нищо общо с картите. Аз искам да е готин грима и да има общо с картите, за това, че май няма да го правя това нещо, но за сметка на това сега ще си нанеса фондютена и след това ще видите какво ще правим. Наумила съм си нещо Просто ми трябва фондютена, за да мога да стигна до науменото. А затова сега ще сложа малко праймерче. Праймера го слагам, както знаете, главно за това, защото ми се бели
лицето и за по-добра основа, разбира се, да ми държи грима по-дълго време, но тъй като аз съм с много суха кожа, грима буквално винаги държи. Ако не го махна, сигурно и 10 часа може да ми седи грим на лицето, че и повече дори. Хората с суха кожа поне имат тази привилегия, но лошото пък на хората с суха кожа е също така, че доста по-бързо се сбръчква, отколкото мазната. Затова след такъв тип гримове, ако сте с суха кожа, трябва наистина да подхранвате вашето лице или като цяло си го пазите. Нанасям си колкото да имам фондютен, той днеска не е голям фактор. Ето така, той даже вече почти засъхна. Сега трябва да контурирам лицето. Стандартни работи, нищо ново буквално. Тия работи хора вече на сън ги правя, честно ви казвам. На сън мога да си направя основа за моя грим. Толкова съм свикнала да ги правя бързо, защото винаги се бърза за някъде. Буквално винаги. Другото мое ново откритие е контура на Марио. На Makeup by Mario или как се казваше. Наистина много добър. Не знам колко се личи на камерата, защото аз не нанасям в момента чак толкова голямо количество. Чисто като текстура е много добър. На мен това ми трябваше, за да се съответства с моя фондютен. И наистина мога да кажа, че съм доволна. И лесно се разнася. Това също така може би е много важно да го кажа. Сега иде ред на моя коректор под очите. Много е странно как примерно коректора ми струва 10 лева, контура 80. И двата са еднакво добри. Значи хора, има хубави продукти буквално на всякакви цени, стига да си намерите. Аз бях изпробвала няколко контура, такива кремави. Просто нито един от другерията не ми хареса. Всички засъхваха, докато този е наистина златен. Докато коректорът е наистина на есенс и ми върши чудесна работа. Не знам, може би и аз да си фантазирам, може пък и на моята кожа да съответства, на вашата не. Ще съм чела, че на някои хора пък не им харесва. Но специално този коректор на мен ми го предложи моята най-добра приятелка, в смисъл такъв, тя го ползваше. Аз тогава си търсих хубав коректор и тя ми вика, вземи си това на есенс и виж. И наистина съм страшно доволна. Нали знаете, тук отдолу под очите, по принцип, като сложите коректора, не трябва да гледате надолу, за да не ви се насъбере. Обаче аз нямам вариант, защото се гримирам сама. Ма той и вие, ако гледате, ще се гримирате сами. Какво обяснявам? Ами да, опитвате се възможно най-дълго да гледате нагоре, без изобщо да поглеждате надолу. Вау! Ето този контур. Все още не може да се разберем с него. Както ви казах и в предишното видео. Взех си нов кремов контур, но този все още ми седи като сух контур. Като цяло аз не мога да я видя тая икона Милано марката. Никъде не мога да я намеря. Много ми е странно. Въпреки че... добре са плент на този път. Дали това е заради кремовия контур отдолу? Сигурно заради него. Аз тия дни всичко ще преписвам на него. Всичко хубаво заради него се случва. Цяло аз какво правя челото то, нали, после. Тук ще правим рани, глупости. Но вече замязах хора на човек, погледнете. Така приливам още малко. Да, забравих да си очертая веждите отгоре. Честито, Петя! Но вече толкова да нямам търпение да стигаме до тази креативна част, в която тук ще си лепя някакви работи по лицето, че просто... В принцип това е много грешно. Коректор върху пудра, не го правете. Следващото нещо, което искам да направя е да сложа задължително червено под очите, като преди това ще сложа бяло под очите, въпреки че моливите във водната линия не държат много, но аз ще си сложа, защото пък придават голям ефект. Нищо, че след 20 минути сигурно пак ще трябва да си сложа. Отварят със сигурност окото.
Това е много важно. Много е важно. Така, сега слагам и червено и на долния клепач, разбира се. Само, че дали нямам някаква по-наситена четка. Тази мога да използвам. Вижте нарочно как я сгънах, за да мога да използвам само една по-тънка част от цялата четка. Окей, на мен много ми харесва, между другото. Това беше един такъв допълнителен детайл, който наистина много ми харесва. Какво още можем да направим? Руж нямам. Как не ме е срам. Аз нямам и червен руж, бе хора, вие знаете ли? Аз използвам един блед руж, защото по принцип не обичам твърде такива наситени ружове, затова сега просто ще си взема малко от сенките, ще ги разнеса. Обаче, както виждате, не става много добре самото разнасяне. Сигурно около половин час и така въртя тук, ще стане работата. Важното е, че имаме червен нюанс. Сега ще си взема още малко от моя розов руж. Аз какво ви го показвам при положение, че то се е изтрило името, но да. Ще си взема малко и от моя розов руж да прелея все пак. Ма си вече, както казах, червенко. Хайде да имам чувството, че нищо не става. Добре, оставяме го така. Предполагам, че това забитата карта ще ми е тук. Това тук отдолу сега ще си нарисувам символ някакъв на карти, само че аз се чудя кой. Дали сърцето или пък една пика. Ще си взема другата очна линия. Само да видя нещо. Ха-ха! Схванахте ли ми идеята? Схванахте ли? Мисля, че се получи много сладко и наистина стана доста добре. Аз сега не мога тия символи да ги рисувам по принцип. Сега виждам обаче, че някои хора рисуват този символ по малко по-различен начин. Вижте всякакви глупости правя, после няма да я нарисувам също толкова хубава. Обаче не мога просто да го оставя това нещо. Така е смисъл. Искам да ми е топ. Добре, мисля, че този вариант ми допада повече. Вие ще кажете в коментарите какво е вашето мнение. А сега трябва да продължим, може би с очите с спиралата всъщност, за да ги завършим най-накрая и да можем да правим и раната. Аз няма да си слагам чак толкова много спирала, защото ще лепим мигли след малко. Всъщност в момента миглите ми отзади са доста слепени, ама нищо. Както знаете, също така по принцип не слагам спирала на долните мигли, но сега реших да сложа. Всъщност сега трябва да отида за лепилото за мигли. Никъде не ходих, защото лепилото ми за мигли е тук. Даже си намерих и гела за вежди, затова сега директно ще си ги среша, за да се стоят на мястото. Че тук отзаде почва да ми се рошкат. Много ми харесва този грим. Наистина стана много сладко. Не знам вие как го виждате, но към момента наистина много ми допада. Докато спиралата ми съхне, ще си очертая устните. Добре, очертах си устните, което означава, че сега дойде ред и на мигличките. Ще използвам същите като от аватарския грим, защото ми трябват просто такива големи мигли. Така че, let's go! Ма те наистина са много дълги, бе. Първи опит неуспешен. Аз ви казах в предишното видео, че по принцип не мога да си лепя миглите. Буквално не знам как ми залепнаха толкова бързо на аватарския грим. Но да, малко това ми е слаба черта в гримирането. В смисъл такъв на други хора ми е лесно. На мен самата да си залепя миглата ми е трудно. И то доста.
Мале колко е ефектно с мигли. Ето защо аз си слагам мигли на такива грим визии. Просто придават един завършен вид на визията. В ежедневието си не нося в никакъв случай такива големи мигли, ама никога няма да ме видите някъде с такива мигли. Но при артистичните гримове дори е задължително според мен. Мале, не мога да повярвам. Залепих си вторите мигли по-добре от първите. Така се случи просто, но няма сега да разлепям първите мигли. Те са си достатъчно добре. И така, сега трябва да видим какво следва. Ще си разгледам пак референциите, за да видя дали искам да правя още нещо или да си продължаваме направо към раната. А сега ще си направим, може би, една шапчица, която после да си сложим тук за снимките, макар че и така грима изглежда много яко, хора. Все такъв за мен специално няма нужда от повече, но искам да е хелуинско все пак, затова ще направим тук и една рана с латекс. Червилото е сложено, затова сега ще се подготвя за латекса. Си забия в главата дама пика. Тематично, защото си направих една пика тук. Сега ще си включа и сешуара, защото както знаете латекса трябва да изсъхне. Но този грим към момента май най-много ми харесва от цялата поредица. Въпреки че аз много харесвам вампирски гримове. Ето я и дама пика. Ще си я забия ето тук. Значи трябва да си изрежа картата. Малко ме е страх така да я режа. Да не изрежа пък прекалено много, разбирате ли? Нещо такова трябва да стане. Сега дали с латекса... чакайте, така, мога ли да си го начертая? Не. Не остава по фондиотена, което е по принцип добър знак, но аз сега се чудя как да сложа по-точно латекса. Но май се сетих. Ще трябва много латекс. Имайки предвид, че то трябва така да се забие хубаво и да остане като рана. Закрепи се до някъде. До някъде се закрепи. Добре, това е добър знак. Това е буквално супер. Тук много латекс и трябва да наслоя. Какво трябва да направя, не знам. Уоу! Добре, това беше твърде много от тази страна. Мале залепна добре. Окей. Всичко е наред. И така остържих малко в картата, да мога да сложа евентуално и отзаде латекс, все пак да се задържи по някакъв начин. Сега ще сложа още малко латекс отпред. Латекса ми ще свърши тук от една карта ли бе? Слагам тук отново латекс. По принцип аз бих искала много да го скрия това нещо. Това още не е засъхнало, бе, хора. Не е засъхнало, но аз въпреки това ето така ще го раздърпам. Ще го смъкна леко надолу, самия латекс от картата. Въпреки че тук трябва да се получи нещо такова. И тук също. Добре. Имаме напредък. Само ето и чудо да си остане и тук вътре в латекса. Не иска. Добре. Ето така, то нали става като кожа всъщност. Ето така, то все едно е в кожата.
Следващото нещо, което ще направя, първо да си махна латекса като цяло от тук, защото той е, предполагам, отровен. Все още не съм разбрала дали латекс е отровен, но със сигурност не мирише здравословно. Така ще си сложа малко фондютен тук. И всъщност аз не бих искала да си цакам бюти блендера, затова ще го размажа с гъбичката ми. Но това защо излиза? Добре, ще сложа още малко. Не ми се минава с бюти блендера, но хубаво. Ако пък се прецака, ще го изхвърля. Какво да правя? А сега ще видя само набързо как са направили другите момичета раната ми. Те всъщност, не са направили много рана, както се прави по принцип. Затова и аз няма да го направя, но сега ще се взема отново червеното. И също така всъщност, когато искаме да направим рана, може да вземем и малко синьо, малко лилаво. Това нещо трябва да се придържа, няма как. Защото то се седи, обаче когато натисна тази страна, тогава изкача другата. Ще си взема и изкуствената кръв. О, супер, тя е по този начин. И ако... Това е много удобно, между другото. Ето тук, където не се изкри чак толкова добре и не стана телесен цвета, ще сложа. Също така ето тук. Тук може да потече даже надолу. Добре, със сигурност тази изкуствена кръв е много по-добра, отколкото моята, която аз си бях взела. По-скоро си бях направила. Сега с тази гъбка ще опитам да го направя по-ефектно, като една истинска рана. Да видим дали ще се получи. О, хора, това, което виждаме, че тук ми е заминал латекса. Това, че там просто ще сложим кръв, нали така? Като цяло, дори нещо да не стане, винаги може да се оправи. Както Лия каза, слагаш му малко кръв и айде. Уау! Уау, хора! Абе, наистина, не знам за вас, обаче аз съм много доволна. Много съм доволна. С малко трудности отново, но вижте как стана. Сега ще видя и аз да си направя една шапка, която да си сложа, която буквално ще бъде с хартиено тиксо и карти. Ще си ги залепя една до друга. Ето по този начин. Докато отвътре, нали, няма да се вижда. Нямам само картите да се огъват хубаво. Да, още две карти. Така, това, което направих е да залепя няколко карти една до друга. И сега по принцип идеята ми беше да си направя една шапчица. Ами хора, направих си тази шапчица. По принцип това е шапка за снимки главно, но мисля, че стана много яко, с козирка, разбира се. Затова сега в момента се чудя как да си я сложа на главата. Вие може би няма да излезе да си вземете една диадема и облепите диадемата с хартиено тиксо и така да закрепите шапчицата на нея. Аз обаче сега май нямам диадема, ще отида да видя и ще се върна. Тъй като не намерих диадема, план Б, взимам една шноличка, на която ще залепя шапката. Така, лепвам отдолу фибата. И сега трябва да видим как точно... Не стана. Ами, нещо такова трябва да се получи, но сега пак ще се опитам да го направя. Сега сложих такъв тип шнола отдолу. Хайде да видим дали ще ми се получи този път. Ето е моята готова шапка, след няколко неуспешни опита стана. Разбира се, не е като шапката на другите момичета, малко в мой стил е, но мисля, че се получи доста добре. На мен това ми е любимия грим от тази година. Напишете ми долу в коментарите кой от всички хелуински гримове е вашият любим, дали аватарския, вампирския, бабешкия или този. Също така може да го оцените от 1 до 10 и този грим. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и ако
видеото ви е харесало, да го лайкнете и ще се видим скоро. Happy Halloween! Чао!